Всяко време има своите особености, има своите цели и задачи към всеки един от нас. Те са неписани. Трябва да носиш сетива, чувствителни, за да усещаш днес точно какво трябва да прави българското училище, за да подготвя децата да са достойни, да могат да се справят с предизвикателствата на днешния ден, но да могат да предвиждат и да усещат нуждите на утрешния ден, така че да създават или предпоставки, или самите блага, които ще са необходими на утрешния ден. Да гледат прозорливо. Но пак започвам. Детето преди всичко трябва да цени, да знае, че когато седне на масата да се храни, трябва почтително да се отнася, смирено и почтително към храната, която му се поднася. Защото тя е събрала тая храна. Труда на хиляди хора. Преди всичко щедростта на природата. След това труда и щедростта на хората. И любвеобилността и грижовността на родителя, който му я осигурява. Това усещане, ако детето с него е закърмено още в къщи, то ще се научи да цени всичко и няма да гледа с убеждението, че светът му е длъжен да му осигурява необходимото и насъщното. Не, никой никому не е длъжен. Всеки сам трябва да заслужи това, от което има нужда. И в възрастовите кръгове на сферата на нашия живот и на спиралата, всеки трябва да знае кога може да се изкачи в по-горният кръг. Въз основа на какво? На труд, на себераздаване, на съзидание, на признание, да се е доказал. Да се е доказал, че може да отиде в по-горният пласт. Така разбирам и младият учител, като дойде. Най-напред го преценявам. Той носи ли дадености за учител? Дали е добър човек? Дали е чувствително интелигентен към човека, с който разговаря? Към мястото, на което ще седне? Към почерпката, която ще му поднесеш? И като влезе в клас, как ще поздрави учениците? Походката, с която отива към класната стая. Пускам го да тръгне и аз вървя след него. И възприемам походката. Когато човек отива с устрем към една цел, това е изразено в цялата му осанка. И вървейки след учителя, аз може да не вляза в класната стая, за да наблюдавам часа му. Аз минавам по единия коридор, по другия коридор и се заслушвам в тишината. Както е сега тишина, така и по време на учебен час при нас същата тишина я има. Заслушвам се в тишината и по тая тишина разбирам дали учителят ги е пленил, дали е приковал вниманието им към темата на урока, дали дори и шум да има, този шум говори за интерес, за оживление по дадена тема, която ги е докоснала. Може да има и още по-голям шум. Той е творческия шум на вдъхновението. И така, непрекъснато съм в наблюдение върху младите учители, за да разбера дали навлизат дълбоко в работата
за която те са изявили готовност да поемат отговорност тук. Каквото и да правиш, трябва да излъчваш отговорност за това, което правиш. Няма значение какво е то. Аз не категоризирам дейностите човешки. Мога да ги категоризирам сложни и по-сложни, трудни и по-трудни. Ти си решил да пометеш двора. Помети го идеално. И гледай да направиш така, че да няма наблизо други боклуци, които при един полъх на вятъра да засипят почистеният от теб двор. Съобразителност трябва, съобразявай се, за да бъде трайно и хубаво и полезно това, което правиш. Това е мерило за интелигентността вече на човек. И аз имам 3 неща, по които възприемам хората. Очите, гласа и ръцете. Тези 3 неща ми дават така представа за човека. И с оглед и на това въведох устен изпит за подбор на нови ученици. Някога, когато предложих в Министерство на културата, към което е нашето училище. Административно-финансово училището е училище на Министерство на културата, а научно-методически е училище на Софийския университет. Училището започва своето развитие с учителя. Учителя прави училището. Може да има лукс в училището, може да има подбрани чудесни ученици. Ако няма добър учител, училището е обречено. Вазов има една чудесна мисъл. Училището не се прави от камъне. Учителят прави училището. И това ми е легнало в убеждението още като ученичка, когато съм прочела тази Вазова мисъл и не я забравям никога. И моите сетива открояват индивидуалността на човека чрез очите, гласа и ръцете. Държа да говоря с всяко дете и да усетя интелигентността му. Такъв човек става за класик. И успях, наистина, от 30 години ние си имаме устния изпит. Утре започваме, не утре, в други ден в събота, започва устния изпит при нас. Чакам го това, както жетварят започва да жъне нивата си, така и аз се радвам, че засявам семената за новата реколта. И от тези семена, и от лехата, която съм подготвила за моите семена, аз вече подбирам всяко дете зрънце по зрънце, цветенце по цветенце, за да направя красивия букет. И гледам като на празник на този изпит. И децата, когато идват предварително нашите кандидати, аз винаги ги каня да дойдат, да седнат и ги питам. Защо искаш да учиш тук? Знаеш ли подробности за училището ни? И така, когато влезем в разговор, и аз на шега му казвам, това беше успешна репетиция за предстоящия изпит. И то вече е предразположено. Много е важно учителят да умее да предразполага децата, да ги мотивира. Учител, който плаши децата и ги поставя в зависимост от себе си, за мен не е успешен учител. Детето трябва да е приласкано. То трябва да почувства, че някой му вярва, че може да учи, че има дадености. Те са още в зародиш, но можем заедно, двамата, аз, учителя
и ти, ученика. Ами ние можем да си дарим, защото учебният процес е постоянно взаимодействие. Ако знаете какви уроци са ми давали и ми дават и до ден днешен учениците. Но аз не пропускам, когато усетя, че ще се науча на нещо добро от своите ученици, аз не пропускам така цялата да съм очакване и възприемане и преживяване, за да разбера. Ученика ми даде чудесен урок. Чудесен урок ми даде. И аз никога не пропускам да го споделям пък с колегите си. Защото нося убеждението, ето нещо, с което влизаме малко в противоречие с моите колеги, особено младите колеги. След малко ще кажа какъв стереотип расте сега в училище и какъв стереотип учители. Аз съм по възраст вече много отдалечена и от поколението ученици, и от поколението млади учители. Но има нещо, което добре е да го знаят младите учители. А то е, аз им казвам, на ученика не гледай високомерно, нито пренебрежително, защото той ни превъзхожда. И това буди голямо недоумение, дори недоволство в младия учител. Как така ученика ме превъзхожда? И аз му обяснявам простичко. Не по знания, не по житейски опит. Той ни превъзхожда с нещо прекрасно, а то е способността му активно да се развива. Днес може да прояви дребна хитринка, утре може да мързелува, третия ден да извърши дори нещо нередно. След година, след две, време, в което ние трябва да му помагаме да не греши, а да натрупва. Време, в което ние ще проявим търпение, мъдро търпение, защото сме се обрекли на него, да му бъдем учители. А си учител тогава, когато носиш добродетели, когато можеш да прощаваш, когато имаш търпение. Ето това прояви. И той само след година-две ще бъде по-различен и може и да ни превъзхожда с бързото си развитие и по-високото си равнище, което реално е да постигне. Ние не знаем какви дадености носи, какъв талант може да озрее в него. И ще бъдем само щастливи, че сме помогнали да се роди една добродетелност човешка с наш принос. Вселена е училището и учителската дейност и учителската професия, ако това изобщо е професия. Нито е занаят, нито е професия. То е неопределимо. Неопределимо е. Аз го чувствам, че това е едно щастливо докосване от съдбата, когато ни е орисвала да бъдеш учител. Значи си призван да даряваш непрекъснато. Непрекъснато да правиш добро. Непрекъснато да си за пример. Ама това е било преди 1000 години, още в древни времена. Това е било през всичкото средновековие. Това е било пък особено във времето на нашето възраждане. Това и до ден днешен и вовеки ще бъде. Ти си учител, за да учиш другите на добро. А можеш да ги учиш, ако имаш с какво в себе си да ги учиш.